Здравейте! Продължаваме с играта. В момента сме с основния квест. Трябва да намерим Ефинор. Къде е той? О, майко мило. Ужас. Усещам, че ще говорим с Оракула. Окей. Okay. Ще извикаме нашия любим кон. Конче. А, не! Или чаеш му? Ще го убием. Сети левел е. Наемникъм. Танцувай за мен! Нещо не е много танцуваща. А! Спя на малдари! А, няма такива. Ще даде малко fire damage. А, пак малдари! Добре, добре. Ще гледам в тази игра да наблекна специално на огъня. За един определен човек. Айде, умрям. От огън. О, даде хубав предмет, няма да го видим колко е хубав. Не, кое знае какво. Окей, каски. Също. Ого, или... Еми, няма да има много Assassin Damage, въпреки че исках да има Assassin Damage, но какво да направим... Такива са обстоятелства, дека стане по-мазен героя, тогава ще има повече опции. Ого, този 17 лева вече се намира в арената, която ще видим по-късно. И на първо място е някакъв изрод, който и него ще му видим сметката по-нататък. Така, отиваме. Отиваме при оракула на Делфи. По-нататък ще окажа, че оракула не е много оракул, а изпълнява мисии на едни определени хора. Както винаги се има, трябва да има някакви задколисни схеми. Кадрите им около 60 FPS. Дай ми, какво да направим? Леко страда видеокартата му. Остана половиния път. Ао, то къде е на това на високо? Давай, скачай! Чудесно! Фобус, справяш се чудесно! О, не! Айде, Фобус умря! О, не! Фобус умря for real! Щупи му се врата. Не се чувствам добре, Фобус. Ще го изчакаме още малко. Да се усети. Не, Фобус не е наличен. Почина Фобус. F. Big F Фобус. О, Фобус! Здравей! Поспали добре, Фобус. Спинка.
brain. Bo možno de fapt dve. Ела. Ще продължаваме да те експлуатираме. Сега ако успееш да се качиш на този камък, ще е много добре. Какво правиш? Какво правиш? Какви са тези работи? Хайде, качвай се. И страхта е вече един път, като ти се огънаха краката и вече не искаш да се катееш. Е, по-бос, бива ли да си такъв сега? Хайде, тук има малко по-прав път. Може би ще стигнем тукъм. Или още е на високо. Всъщност тук има орел. Може да скачим после за разузнаване на зоната. Малко спартанци вдясно. Окей. Охо, ето го и замъка. Всъщност... А той орел е на самата... Окей. Преди да почнем квеста, ще синхронизираме локацията, за да може да се телепортираме по-лесно. Хубаво, че са направили зоните за синхронизация, всъщност да са fast travel. Понеже не се налага да шариш толкова много в тая голяма площ. Ще видим другия асасин дали ще е толкова голям и толкова добре. Така. Сега ще скачаме долу да почнем квеста. Чудесно. Така. Къде е? Вътре. Това е някакъв сайд квест. Ако стане много слаб левел, може после да го изфармим. Ако ви харесва как чупе коня, може да сабскрайбнете. We're so close to the gods, I can feel Apollo all around me. How did it go with Elpinon? We can talk later in private. Come. Who's this? Just a simple pilgrim. He just saw the oracle. I couldn't help but ask if she's as glorious as they say. Well, is she? She left me with more questions than answers. That's the oracle for you. You weren't lying. It really is the spear of Leonidas. I may have mentioned you. Тази малко си по-потайен. Well, it's just he seemed interested in legends. Like you. I thought you might get along. How did... You know my spear just by... Няма да нападам все още. You're more than some simple pilgrim. All things in Delphi are more than they appear. Even I. My name is Herodotus. I'm a storyteller. Or I was. This war is forcing us all to new extremes. That much is true. Why are you hiding your identity? I'm here on behalf of a man in Athens. A very powerful man. We intend to finally end this war. You told me you came to ask the Oracle a personal question. War is personal, Barnabas. So, you came to seek the Pythia's guidance on how to end the war? I did. Though something is wrong in Delphi. Guards at every turn, people being turned away. Хората са под напрежение. Айде да не протакаме клипчето. But this time, I'll be an old woman by the time I see her. You're joking! You carry more blades than a field of grass! I didn't come here to start trouble. Trouble? Just walk in! Who's going to stop you? The priest? All right.
But if things get out of hand, I'm blaming you, Barnabas. Is she not every bit as great as I said? Aha. Само да си посмел. Нека се сбобърим с теб. I'm here to see the Pythia. Only those chosen by the light of Apollo may enter. How does one get chosen? One goes to the back of the line. Do I look like someone who waits in line? Damn, boy. Exorcism. Enter into the light of Apollo. The light that illuminates shadow. Choose your question wisely, mortal. For you have but one. Speak, truth seeker. Какво да питаме? Къде е, кой е баща ми? Или къде е майка ми? Двата въпроса, ама той, бащата не се знае дали е жив. Майката знаем, че е жива, ще питаме къде е майката. Lost my mother when I was young. I have to find her. Where is she? It's you! From the visions! The child on the mountain! How could you know that? You need to leave now. Leave? Do you have any idea what I've been through to get here? Oh, but I do. While in Kausos, you didn't cower in the face of the priest. A child and her family still live thanks to you. But no one can hide from the light. Please, I've come this far. You must have the answers I seek. Child of the mountain. Oh, no. The cult of Cosmos have eyes everywhere. Cult of Cosmos? They will kill you. Cult of Cosmos? The Oracle has spoken! The prophecy is yours! You never answered my question! The Pythia is done for the day. I'm not leaving until I get answers! Irodotos, you're still here. Where's Barnabas? He's gone back to your ship. You don't look happy with your prophecy. She knew who I was. She's the Pythia. It's her business to act like she knows you. That was no act. She said she had visions of me as a child on a mountain. What child hasn't stood on a mountain? I was thrown from that mountain. My life started and ended on that mountain, I'm telling you. She knew who I was, what I'd done. She tried to warn me. Warn you? About what? She mentioned the cult of Cosmos. Култъм. Does this mean anything to you? I'd heard whispers. A cult unlike any other coming to Delphi. But I paid them no mind. The Pythia seemed afraid of them. The guards took her away. Took her away? Then the whispers were true. If this cult has corrupted the Pythia... Оракул е корумпиран от култа, може да казва каквото си иска. Through her, the cult controls the world. I need to speak with her when she's not so well protected. That would require a miracle from the gods. She is always protected. I'll find where the Pythia lives, and I will get answers. Cassandra, don't forget. Brute force is useless when finesse is required. Не искаш да е тихичко. Ще бъде тихичко. Квест е изпълнен. Започваме на друг квест. Продължаваме. Отиваме до къща и... На половин километър, сега ще го извървим. Касандра малко ще потичка, защото коня ми прави косури. Ого!
Ogon! Ogon. Сега изглежда добре. О, чак. Има нещо спешъл. Усещам. Нещо има. Само да докарам камерата достатъчно добре. Охо! Още малко. На мен ли ме се струва ли има пиксели в огъня? Тук има елемент за кораб. Мисля, че е тук. Някъде наблизо. Ще ми трябва орела. О, не. То е било за точка. Ето го. После ще го правим. Изпълняваме мисията, че стои темпо, до никъде няма стигнем. Е, тук ми изглежда много приятно за Фобос. Давай. Скачай, Фобос. Ти си. Браво. Продължавай в същия дух, Фобос. Близо сме. Ще извикаме орела. Къде е къщата? Ето тук. Nice. Трябва да видим всички. Добре. Скачи. Браво. Скачи пак. Браво. Към. Сега сме стелт. Много внимателно. А, не! О, той е с лъва, дето ме уби! Сега ти ще умреш! Пускаш ме отрова. Умираш. О, нямаш лъв, вич мой. А, фак, сега пуска отрова. Ага, ще ти съм. Умираш пак. Ага, ще бягаш, а? А, починам. Само че аз да не починам. Ще е много тъпо сега. What? Добре. Я сащата. Вие не го дава пак. Не. Атака. Пак ли? Нямам време да се занимавам с вас. Махайте се от мен. Ще ме убият.
Трябва да не му вижда, за да ми тръгне регенерацията. А така, найс, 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 найс. Супер, супер. Супер. Ще се скачам или панк? А, падна ми! Да-да. Вече си сам. Ааа, умря! Найс. Ох, беше много тежко, като си малък левил. Нека първо да отарашим, преди да продължим. Пуснаха висок левел орнища. Добре. А можем ли нещо да обличим? О, можем. Добре. Лъка достатъчно добър ли? 100 damage. Пренебрежи му малко, добре. А тук? Оооо! My heavy! Оф. Не... Няма. Ще му удря като охлюв. Продължа. Ого! Няма гард. I'm not here to hurt you. I just want answers. The Pythia is a sacred vessel of the god. People travel the world for my answers. Mm-hmm. But none of them would dare break into my home. Baba boy. Apollo's wrath will be cruel and swift. Guards! Guards again! Karam se. Enough with your lies. Tell me what I want to know. I can't breathe. If you raise your voice, if you tell a lie, I will cut your throat. I'm dead already. They'll find out you were here, and they'll kill me for it. Who? This cult of Cosmos? Speak! Yes, the cult wants you dead. They know you're here. Oh, я малко информация, кои са те? They are the eyes that see but go unseen. Enough with the riddles. I want names.
I don't know. I swear. They hide behind masks and shrouds. Okay, okay. За кого бачкат? Why would you work for the cult? I have no choice. No, what? So, за кого бачкат? All those prophecies from the gods. С култа. All those people. You're paid to deceive them all? Most want to know about love or death. I tell them what they want to hear. But when people want to know about war or politics, I'm paid very well to tell them what the cult wants them to hear. Добре, добре. You have an opportunity to do the right thing. Tell me where to find the cult. Къде са? These bitches. Tell me where they are. Or we'll go find them together. Beneath the Temple of Apollo, there is an ancient chamber. I think they meet there. But without one of their cloaks and masks, you won't make it more than two steps inside. Where can I find one of these cloaks and masks? There is a man. He visits me from time to time, makes sure I'm well taken care of. I have the biggest house in the Hora of Delphi, yet he still offers drachmi for my troubles. Gives me the creeps. What's his name? Elpinor. Aww. Elpinor? He's with the cult? I can't be sure. But if he is, he would definitely have what you require. Any idea Deep. Where I can find him? There is a fort just south of the Valley of the Nymph. He's been known to conduct business there. You've been helpful. Now get out of my house. Исчезвай. Tell Herodotus what Epithea told me about the cult. Maybe he'll have some insight. Perfect. Да завършим този квест и завършваме с тази част за днеска. Ако го хвърлям, какво ще станем? Дали ще ми откаже квеста? Дали ще гръмне сега? Или не гръмни? Well, what did the Pythia tell you? The cult of Cosmos is hunting me. But I'm going to hunt them first. She told me they meet in a secret chamber under the Temple of Apollo. So it's all true. If the cult has done anything, it's fooled this old man. I can't get in without a mask and cloak. It's how the cult... Стаза да ги зареме като тях, за да може да влезем в тяхната тайна среща. Simple enough to find. But a cultist's mask and cloak. How will you accomplish that? The Pythia gave me the only clue I need. When I'm ready, I'll meet you at the temple. For now, I'm going to kill Elpinor. Malakas liar. Malakas. Nice. Okay. Мисля да приключвам тук. Следващата част ще се бием с Елпинор, за да може да вземем дегизировка за срещата му. Ако ви е харесал клипчето, може да харесате. Ако не ви е харесал, може да не ги харесате. Пък ако искате да гледате още простоти, може да се абонирате. И той там. Ай се качим отгоре и приключваме. Ей, ще се видим пак следващата част. Баба буй. Уи.